Здравейте, зрители, аз съм Девалайс, за това е второто ми клипче. Сега да много клипчета, така не игнорирате игри. Ще играем Minecraft Pocket Edition на една сравнително стара версия. Нищо, не можа да намеря по-нова версия, е голяма работа, на 0.7.5 съм, голям прас, пука ми. Така, ще си създам нов world на survival с seed. Да е път си да ми харесва world-а. Така че ще се драйвам тук на това лодълчка дженерето. В момента си таблети ми мисли по-бързо, но сега съм, как да се изразя, снимам и лагват доста и това е някакъв проблем. Този проблем е свързан с процесора ми е слаб. Така. Ако чувате някакъв бент, никога не взете го. Добре, така родът ми почти се дженерейтна. Ако малко ви изгъсна екрана, не от вас, просто ми се заключва таблета. Просто, но. Добре. Така. 7:19 съм започнал, сега съм добре. Имам 2 минути. Окей. По-бързо, сейвай чънкс. Сейвай чънковете си. Едно яко скинче, което не питаш гледам, спокойно. Добре, това дърво единственото ли е? Не мога да натисна дървото. Това видео за това, докато ни качат 10 видеота, моля да не ме хейтвате, да напишете тъпи коментари и прочее. Да, тъпо, че не оцелявам на компютъра, но как да кажа, аз нямам какво да направя. Нямам програма снимане на компютъра. Ще е яко, ако може да ми кажа, че някоя, и която работи на Windows XP. До крафт. Дъски. Един workbench. Бум. Добре, сега ще проверя на само някакви, аз пък някакви дървета, извинете, моля ви. Аз това ти казах тази дума погрешно. На кое му пука. Добре, аз смятам да снимам клипчета редовно, може някой път да пусна. Не, едва ли. Не питайте по ще кажа, няма да ви говоря. И между другото, ако някой гледа това видео изобщо, което ми се струва, че няма да стане, да му кажа, че да се абонира клипа. Защото когато направим това, той ми помага и много по-добре става много по-добре. Сега, за да се намеря workbench. Това беше брутално. Така, дъскички, сериозно ли още не мога да ги намеря. Така, 2 ще се направя. Така, сега да си направя една дървена кирпа. Добре, не, насам ще купая.
Така, добре, тук няма ли ето го Cobblestone? Добре, трябва да събера малко Cobblestone, за да си направя съответно този човек и други клюзотици. Така да се събера малко Cobblestone. Както някои момиче го държат Cobblestone. Някои от момиче да извинявам се за всеко Cobblestone имам 20. Някой отклива, съжалявам и искам да съм вдъхнал просто някакси ще не се признат така. Още саплинги, ще си имаме дърво. Да отворим крафтинг тейбъл, да си направим печка, така. Да, печка. Смятам тук да ми е хубаво така. Така да се направя този човек. Мисля, че това е жизненно важно. Сложа се така. След тук ще сложа две да си имам някакви толчове. Също ще си крафтна няколко инструмента. Ще са камени. Ще взема това и един стомеч. Аз нямам клетки. Добре, де. Това беше велико. Извинявайте, какво ще да спорих, но не е предстана, все пак не съм снимал никога почти. Добре. Къде бяха толкова? Така, аз съм толкова. Ще поставя един тук и ще отида да копая. Ще направя къща, отивам да копая, но ми трябва Cobblestone се пак да разпуща за къща. Така че... Какво да кажа, че не мога да се снимам, да, аз не съм. Макар че... Аз съм снимал, ако че... може да добавя в каналите, защото може да добавя също канал на Мистер Гризли. Аз съм снимала едно клипче на Майнкрафт. Аз съм гледала и да, показах. И не знам, аз не мога да бъда постоянно, нека си е трудно. Ако някой се чуди, на 11 съм и живея в Стара Загора. Добре, че сега ще започна да копая надолу, защото вече ми трябва труди, като се замисля малко. О, е, кол! О, давай, бейби, давай. Съм глън да си го да излагам се просто брутално. Предстоявам за толкова много, че вече почнем да се разтърпевам. Добре, да не прекаляваме. Така, това видео не знам колко дълго става. Вече станало към 9-10 минутки. Аз не мога да съм повече 15, защото не съм получил лимита от Google на YouTube. И за това ще изкопая ето този кол. И ще направя нещо като мъничка къща и ще смятам да свършвам епизода. Да. Искам... Още се кача с улт. Да, улт мина улт, направо да бе цепи където. Няма да улт сега. Някакво много се недват, например аз преди съм недват. По-да съм с кирка, за да не са никакви бобчета повече.
много хубаво снега, като нещо не щупиш или пропуснеш. И добре, ние сме хора. Какво да направим? Така. Хайде де. Сега да направим пример къща. Така тези ще са забити в пода. Някак си леко скоп. Аз съм си наук, играя Майнкрафт от 2 години, а на таблетка тази версия Pocket Edition и играя от не много време. Горе-долу половин година, може да играех 4 месеца, не 4 месеца, 3 месеца. Тъпо, така да се каже, защото аз играх на Game Mode. Така, тази къщичка, вече този клип става към доста дълъг. Затова смятам, питам да заправя тази къща колкото се може по-бързо, да спитам клипа, защото имам само 15 минути право да снимам. Сериозно пропуснах го. Ще направя други епизод. Защото ще сложи втори епизод. Така, какво ще да правя? Врата. Така правя една врата. Така. Това е научката ми къщичката сега и смятам това да е краят на епизода.